Здравейте, приятели! Днес ще говорим за един много... добре да, това е първият ми клип, така че ще говорим за Clay Soldiers мод. Това е мод за малки глинени войничета, ето като този тук. Мирей. Да започваме... Не, първо ще ви обясня. Така, в този Clay Soldiers мод войничета от различни цветове се бият. Знаете, вие ги създавате, можете да им апдейтвате разни работи, като им пускате неща, но за това ще поговорим после. Ето как се прави Clay Soldier. Ето как се оцветява. Лазуритът синьо не е задължителен. Може да се използват всякакви цветове, за да направите всякакъв вид Clay Soldier. Също така можете да направите тиквен или динен Clay Soldier. Тези два вида са от различни армии. Добре, така. Също така, каменни въглища плюс Clay Soldier е равно на каменен Clay Soldier. Няма никаква разлика в силата. Също и при Redstone. Това е за животните. Това са всички ресурси, които можете да им давате, за да могат да се развиват. Примерно, това дъбова дървесина, като им я хвърлите поне 20 блокчета, те ще започнат да строят цял град. Храната е като допълнителни животи. Динята не помня точно, аз съм нов. Топката с лус е за да забавя враговете, когато те се идват. Купата е за щит. Това е само ако им дадете пръчка за оръжие. Кремъка само го прави по-мощно. Това също е оръжие, подпалва враговете. Желязното кюче им дава броня, а златното кюче всъщност не трябва да използвате златно кюче, златен къс, за да го направите лидер и другите да го следват. Диаманта, за да направите супер солдер, това за повече защита, връв не знам, кожа за защита, перо, за да не падат и да не умират. И общо взето останалите са... Сами ще разучите. Така. Сега. Това тук е... Отгоре. Добре. Това тук е създаване на животни. Те могат да яздят Stone Turtle. Не е задължително да е точно този ресурс. Има и други ресурси. Ще получите малко повече информация в някои други сайтове. Това е джунглов гущер, чрез който, както виждате, на всички Clay Soldier неща трябва да се слага пясък на душите, който се намира само в ада, за тези, които са. Ето, това е за останалите животни. Кон... объркал съм ги тук. Кон, пегас, заек... това е Clay Destroyer. Ще ви покажа как работи. Clay Destroyer, примерно, ето, два. Вуаля, изчезнаха. Същото ще стане с всички, които са в обхвата на оръжието. Така. Сега. Clay Soldier. Да. Ето. Clay Cookie. Давате им я и... Не помня точно какво. Новак съм, все пак ви казах. А това е създател на Clay Soldier. С него можете да създавате Clay Soldier. Ето, ще ви покажа. Примерно поставяме един Clay Soldier тук. Добре. Това е за поставяне на, примерно, да видим, примерно на кожа. Ще излизат директно с кожа на броня. Ето тук. Ето тук. Така. Готово. Сега. Това тук е за, примерно, да поставите някое животно, което да яздят. Конфронт. Това са опции. Това са разни опции. И пускаме. И те след известно време ще се появи първия. Не, да чакам, ще го променя. Ето, първият Clay Soldier и то с броня, а вторият дори с... Спри, бе, спри. Спри, машинке, спри. Луда работа. Мале, тия ме обраха. Да, Clay Soldier-ите имат способността да взимат от съндъците. Ела ми тук. Clay Destroyer. Не тук. Че са и тези малки бандитчета. Да! Чакайте да го направя на ден. Да, това е друг мод, за който ще обяснявам друг път. Съжалявам просто. Ето!
Ето един тук. Нали помните, за дето ви говорих за структури, де строят? Ето, тук един е успял да построи нещо. Някой яздят. Ето сега ще ви покажа нещо друго и много интересно. Ето паяк. Тези клайсолдери могат да ви помагат в битките с чудовища. Ето. Поставям 12 тук. Удрям паяка. Чакайте, стоп бък. Мразя тази опция. Аз го нарекох така, защото всичко спира освен теб. Хайде де. Никога не е продължава толкова дълго. Ето. Сега, солдерите ще започнат автоматично да нападат паяка, защото аз го нападнах първия път. Също така, те се бият един с друг. Нека да ви покажа, жалко, че нямам други солдери. Ей сега. Съжалявам, че бъга, но просто Майнкрафтът ми не е много добре. Особено бонус с онази програма, която снима и общо взето. Така. Да ви покажа. Добре, някакъв солдер. Ето, Син Клайсолдер. Гледайте сега. Те ще започнат да се бият с него, но ако му дам нещо, примерно диамант, той ще стане супер солдер и ще е трудно да го убият. Ето така. Поставяме солдера тук. Слагаме диаманта. Не, никой. Ето виждате как започнаха да се бият, но синия солдер няма шанс, както виждате. И когато умрат, дават отново това. Съжалявам, че този клип не знам дали е доста дълъг. Моята програма не пише колко време кара. Общо взето почти това е, освен ако не искате да ви покажа някакво. О, да. Общо, ето, е това. Но, има... Може те да им слагате всичките тези неща. Диня, ето огнения аспект, ще ви покажа. Освен ако искате да ви пусне някой турнир. Добре, ще го пусна. Само да видите. Този солдер, примерно давам му това. И пускам битка. Да! Солдер и кукли. Забравих. Когато някой солдер изгори, той се превръща в изгоряла солдер кукла. Но не мога да ви покажа точно сега. Да видим огън. Огнена пръчка. Ето това ще се сигурност. И сега. Диамант. Няма да е зле. Не ти бе. Не, добре. Битка. Find! Бой! Ето, виждате как враговете изгарят и сега ще загинат. Загинаха. Добре, майче ще се наложи да взема запалка, за да ви покажа Дойла. Или може директно да ви я покажа. Да, добре. Така, сега. Обикновено издават друг звук, но моят е малко бъгнат. Ето, това е Клайсолдер с кукла. Това е изгорял Клайсолдер чрез... да! Забравих да ви покажа едно нещо. Трябва ми... малко да поизчистя тук. Така, трябва ми кафа с вода. И 8 отцветени Клайсолдера, примерно синьо. Това. Поставяте така. И готово. 8 клайсолдера, които са безцветни. И кофата обаче се изпразва. Същото е и при един клайсолдер, но точно сега. Да. Така можете да си репитвате битки колкото си щете. Общо взето това е. Благодаря. Довиждане.